Thank you.
ще забързам. Значи тия са изсъхнали някакви дървета. Те ги подстригват, обаче една част не е подстригана. Меча ми, о, няма да я целу. Кръси компас. Кръса ма на ней купия работа. Той е кръста с миша. Без кръс, меч, компас, кръсчество. Не, така, така, наистина, така. Я сега ще се гласи да го кажа, така. Ала те, моля. Само тези мили хора, ето ли пред паметника, да, първооткривателите на новия свят и мореплавателите, който има форма, да, ветроходен кораб. 52 метра е висок този паметник от Браво. Той е построен 1960 година. Thank you.